Здравей, мое училище! Днес е твоят рожден ден. Вече си на 25, а това си е четвърт век. Знаеш ли, хората обичат тази възраст, защото тя е свързана с жажда за изява, защото е млада, пълна с мечти и дързновения и същевременно вече озряваща за мъдростта. Пристъпвам към тебе с смесени чувства в този ден, с уважение и умиление, че ти пак ме посрещаш с отворени обятия, защото грижовни ръце са се постарали да ти помогнат да се съхраниш. Казват, че един дом запазва в себе си нещо от своите обитатели, нещо невидимо, доловимо само от духа. А ти си давал от себе си, от твоята топлота на толкова хора. Първите, дали ги помниш? Те са се опитали да те направят уютно. Оставили частица от себе си, те са довели светлината вътре в теб, зад твоите стени. Това са светещите като звездички детски очи, изпълнени с надежди. Това са светналите като малки слънца детски личица. Колко вълнения, колко възторзи. Понякога и някоя сълзица ще капне скрито, но скоро усмивката засиява и всичко е наред. Минават годините. Малките дечица вече са големи каки и батковци. Те се усмихват снисходително на онези мъничките. И кой знае, може и да си спомнят в този миг, че и те са били такива игриви и любопитни. А малките, те искат да пораснат по-скоро, да знаят повече, да разбират повече, да могат повече, повече от техните каки и батковци. Неусетно се спирам, преди да поема обичайния си път нагоре по стълбите. От стената ме гледа едно лице, лицето на нашия патрон Петър Динаков. И мислите ме понасят на крилето на спомена. Чувам сякаш сега кроткия, но уверен глас на професора. Виждам мекия поглед, разбирам мъдрата мисъл, защото е изказана ясно, на чист български език. Чудно хубаво чувството обзема, когато такъв учител ти вдъхна увереност и насочи погледа ти към корените, към изконно българското. Какви ценности е създала, какви хора е родила нашата България. И неусетно раменете ти стават по-изправни, походката по-широка. Иска ти се и ти да направиш нещо добро, благородно. Скачвам се по стълбите и се ослушвам. Като че ли вече чувам гласовете на най-подранилите. Най-напред бодро крачат няколко малки ученици. Недалече зад тях, по-бавно, сериозно и делово разговаряйки, идват големите. Ето, сградата оживява. Всеки кабинет, всяка класна стая посреща младите си обитатели. Казвам обитатели, защото тук протича значима част от техния ден. Тук те се чувстват на своето място. Това е тяхното училище. Да, това е нашето училище. На всички, които сме дали нещо от себе си за него и на които той е дал от себе си. Така сме свързани, че дори когато го напуснем, то ще продължи да живее в нас с мъдростта, на която ни е научило, и с опита, който сме придобили. А то ще съхрани частици от нашата младост и жизненост. А то е пак младо и жизнено, със своите малки слънца, детски личица, но е още по-хубаво, защото е по-мъдро. На 25. Защо избрахте 39-то соло и какво ви дава то? По стечение на обстоятелствата попаднах тук, съвсем случайно. Но след това никога не съм съжалявала, защото той ми дава една прекрасна подготовка за бъдещето. Има чудесни професионални преподаватели и, както вече казах, прекрасна атмосфера. Разбрах, че училище с традиции, с много добри преподаватели би могло да ми даде една много добра подготовка за по-нататъчното ми развитие. Бихте ли избрали учителската професия и защо? Често съм мислила по този въпрос, но мисля, че не бих, защото нямам достатъчно личностни качества, за да бъда преподавател. Не съм достатъчно търпелива. С какво ще запомните ученическите си години? С чудесното време, прекарано в училище, с множеството купони и весело прекарване. Дните в 39-то ще запомня с хубавите моменти, прекарани с приятелите и учителите.
компанията. Колкото и странно звучи за някой, аз също съм бил ученик. Искам да кажа, че съм ходил на училище. Най-дълго време съм се задържал в 39-та гимназия. Бях добър ученик, най-добрия в класа, по неизвинени отсъствия. Седях на последния чин до прозореца вляво, не кашлях лошо и по цял час си щипах с ученичките. Сетих се. Когато влязох в ВИТИС, в един от часовете една от преподавателките искаше да се запознае с класа и започна с един: ти какво си завършил, коте, ти какво си завършил, коте. Един става английска гимназия, друг немска гимназия, трети математическа гимназия, френска гимназия, какви ли не беха, и идвам ред и аз викам: аз ли съм най-големият тъпак? И викам: аз съм завършил 39-та гимназия с разширено изучание на хинди и делтапланеризъм. И тя вика: о, има ли вече такова училище? Викам: да, ние бехме първи випуск. И така, помня всичките си учители, моята класна другарката Добрева, която вече е госпожа Добрева за някой, а за мене вече е Валя, е един от хората, които ми помогна да завърша в прекия и в преносния смисъл на тази фраза. Защото действително, че накрая имах 270 извинени отсъствия. Мисля, че с толкова трябва да се явиш като частен ученик или нещо друго. Слава Богу, те бяха извинени отсъствия, защото действително аз се занимавах тогава с неща, свързани с театъра, с киното, които решаваха моето бъдеще до известна степен. И затова мисля, че беше допустимо. Бех факир на извинителните бележки, пишех всеки с латинските термини, с всичко. Даже сега си спомняхме с другарката Добрева, как вика: Владислав, ти имаш много неизвинени отсъствия. И аз отивам скучавам, викам: за кои дати, другарко Добрева? За кои дати точно? Случайна среща в жената бяла, учителката своя аз познах. Отмина ме, не беше ме познала. Затичах се, извиках и я спрях. Представих си я хубава и млада, с коси от злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е побелявала от нас. Прости ми прегрешенията много и болките от другите и мен. Ти хора ни направи с тревоги, учителко любима, добре волен, но аз не вярвам, че е сняг това, а все си мисля, кръг е ореолен. Учителко, целувам ти ръка. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима, добър ден. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи, учителко любима,